Никога няма да забравя онази нощ, в която гората го взе. Баща ми бе ловец, истински, и от онези мъже, които не говорят много, но когато го направят, слушаш. Гласът му беше дълбок, а ръцете му груби, като кора. Понякога ни разказваше странни истории край огъня. За сенки в дъбовете, за песни в мъглата, за самодиви. Ако чуеш музика и не виждаш кой я свири, бягай. И никога, Петко, никога не влизай в гората през нощта. Смятах го за суеверен. До онази енювска нощ. Беше 23 юни през 2020 година. Той тръгна за лов, както винаги, с пушката, турбата и с онзи спокоен, студен поглед. Баба ми го умоляваше да не ходи. Стояне, тази година Енюв ден съвпада с пълнолуние. Гората няма да го прости. Той се усмихна, прегърна ме и каза: Ако не се върна до Изгрев, не ме търсете. Обещай ми. Обещах. Това беше първото обещание, което нарушавам към баща ми. В онази нощ той изчезна. На следващата сутрин го нямаше. Чак следващата вечер намериха пушката му, захвърлена до корените на един стар бук. А до нея следи. Голи стъпки, малки, като от женски крака. Наоколо нямаше следи от животни, нито звук. Само венец от суха трева, внимателно поставен в центъра на нещо, което приличаше на ритуален кръг. Майка ми не пророни дума. Баба само запали 3 свещи и ги остави да горят на прага. Взели са го. Каза тя. Сега е част от техния танц. Не можех да повярвам. Баща ми не изчезва просто така. Той е като скала. Оцелява в снежни велици, в планината сред вълци, дори и сам. Не може да си отишъл по този начин. На третата нощ след изчезването му отидох да го търся. Сам. Пътеката към билото на планината бе променена. Сякаш по-обрасла с храсти, клони, които не си спомнях да бяха там. Във въздуха витаеше тежест, сякаш не беше просто въздуха, а нещо живо, което ме наблюдава. Сякаш ме поглъщаше. Чувах ясно тишината, сякаш бе по-шумно от крясък. Когато стигнах поляната, времето спря, но не метафорично. Часовникът ми замръзна, стрелките се разминаха и просто спряха. Тогава ги видях. 6 жени, облечени в бели ризи до глезените, танцуваха без да стъпват. Движеха се в кръг, без звук от стъпки, сякаш летяха във въздуха. Чуваше се само лек шепот от полите им, носени от въздуха. Лицата им не бяха човешки, бяха твърде красиви, твърде симетрични. Очите им не отразяваха светлина. А в средата беше той, баща ми. Стоян, коленичил, а косата му бяла, лицето му изпито, а очите му сякаш ги нямаше. На мястото им бяха само празни орбити, пълни с сребрист прах и тъмнина. Тате, прошепнах аз. Те спряха, всички изведнъж се обърнаха. Тогава в ушите ми изригна музика, но не от инструменти, а сякаш от техните гласове. Всяка извивка, всяко движение беше звук, страховит, омагьосващ звук. Само една нощ, само един танц. Ще ти го върнем. И тогава той проговори. Гласът му беше сякаш чужд, като ехо в студен кладенец. Петко, върви си. Не гледай, не слушай, не им вярвай. Тате, върни се! Измолих се аз. Една от самодивите се приближи към мен. Лицето й сякаш се разпадна в миг. Беше красиво, а после безплътно. Сякаш кожа върху сянка. Очите й се отвориха още, докато не видях себе си вътре. Стар и измъчен, сякаш хванат в капан. Краката ми не помръдваха, мислите ми започнаха да се бъркат. Чувах майка ми как вика името ми, сякаш отдалеч. Чувах и нещо друго, глас, който звучеше като мен, но не беше моят. Той ми казваше: танцувай, ще го спасиш. Само по този начин можеш да му помогнеш.
вземи мястото му. Ръцете ми сами се подегнаха напред към жената и тогава нещо ме дръпна. Събудих се, но не в легло. Лежах на каменната плоча пред праклиса Свети Георги. Утреното слънце едва пробиваше. Беше студено, а ушите ми пищяха. Усещах полепнала такава по врата ми, по устните и по пръстите. Не помнех как съм стигнал до там. В ръката си стисках нещо. Беше парче от ризата на баща ми, разкъсано. Миришеше на смола, на пушек и на нещо чуждо. Нещо нечовешко. Когато се прибрах у дома, баба ми го взе. Обви го в лен и го зарови пред прага на вратата. После ми даде турбичка с пелин, сол и енювче. Носи това винаги, ти си белязан сега, те те усещат. Изминаха седмици, месеци. Майка ми поставяше всяка нощ нова свещ в стаята на баща ми. Без думи. Само гледаше към гората. Седмици по-късно баба ми умря с отворени очи, вперени в мрака зад къщата. Сякаш нещо най-сетне беше дошло и я беше отвело. А аз понякога чувам стъпки около къщата посред нощ. Леки, боси. Понякога гласове. Понякога дори чувам него. Гласът пее от полето, шепне името ми, казва ми да се върна, само веднъж. Да го спася. Но аз знам, че те са там и ме чакат. Когато ходя из къщата посред нощ, понякога чувам стъпките си. И не само моите, а чужди. И те са точно там. Точно до мен.